Tarzan Studio. Възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Само един миг с тебе ме възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Възстановява. Само един миг с тебе ме повдига. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Само един миг с теб ме възстановява, татко. Само един миг с теб ме повдига. Само миг с теб ме изцелява и ме освобождава. Искам да ти благодаря, че ти го направи. Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Възстановява. Защото ти си Бог единствен.
ден най-красивия от хиляди и хиляди. Исуа, от хиляди и хиляди. Моя възлюбен е най-красивия от хиляди. О, извикай, Исуа, Твоя е и силата, Твоето царство за винаги, амин. Славата Твоя е и силата, Твоето царство за винаги, амин. Славата Твоя е и силата, Твоето царство за винаги. Амин. Хайде, църква, защото Словото казва както на небето, така и на земята. А Неговото царство, Неговата сила, тази вечер ще си зиви в твоя живот. Готови сме да извикаме, църква! Готови ли сме да извикаме за славата на Исус?
усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Рафа Елохим Шадай Ире Адонай ще се прояви. Усеща. Така ме бери o do napredi o patekes istora mediata medadesta parte dele no del vinagi para o mande mi pepo do ne mi jastita só tu mago me dan na pague mozi line mage me beli mago me beli line mage sa ste veste ten mi dai dai moda ma kuz da mi akuz dai a kulizi alias и ватино чопаро са са сте вестете. Дай лиас кака ле патекес, дай кака ква соленге шалтедес. Са сте весте ме но донета со ту магом на раде мозили ни манги. И ваза лиас якча. О, ме баки, о джамбаки чай, дай кока и рика ек ваза лиас манги. Са сте вестите лой да, и айша ми брачетка, али аз манге кака то стени филикенго за фрапе до чашкес. Еко Алиса и айша. Са сте вестете едно донета. Как я скара али аз манге о йоджус о коласа. О шомпаса. Са сте вестете едно донета. Кака ако али аз манге за хумереске и анчо еко миткоса. О муратовски чай. Састи вестите лойда, пехурденса перомеса. Кака ду напреди ле аз манге и пипи с лимоста, реко алё са састе вестите но донеда. Кака пак опетко с ле аз, о мечоско чо, меромеско кулегас, о донеда састе вестите. Авен. О ватинаки чай, о ек перомеса. Лиас кака е нас манге и бари чай лаки. Са сте весте тено донета. Кака е наса оскембенса му пао лиас. Ек ме бора со зека са са сте весте тено донета. Со ту манго ме палеста лиас манге му пао ми бори на раде мози. Ака кате акана. А вела ми пен, ми акълъс пен, макълъс джамутро, винаги параламенте, винаги ярда ми кена винаги. Какале е гъв кесото ди кена, гъке аж тора, о филима, о пате кесо чаршава, ли аз ми пенори, ек ме джамтресо Василеса. Са сте вестете. Гъке аз ексия, ли аз ми хенамик, и мима, ек ме хенами кеса, ме чияса, ме джам треса. Са сте весте тено до ня манго, сексия ме хенамика, тарбута къс ме хенами. Винаги динсво тена мен, манго ме да сексия ли аз манги. Благодаря на тях и първо на Бог благодаря. Амин. А и ти влизия, ли аз ми са су и ме са стреса. Бахте дел едно дел. И ваза, ако кия ваза да, лапчата. Дуй вазе след манге ми пенори яча, бахте дело дел перо меса.
دونا لیاس منگه یان چا میشو سمی پاکی از این بلاکی بوری بخت دیاله نو دیلو رو سو تو منگم لینه منگی ای کویا ای کافه ماشین الیاس میلتی سی پاپینا ایک میجشته سو مراتو سا بخت دیاله نو دیل سو تو منگم لینه منگی ککیا کوخنیا لیاس می ساسوی می ساسترسا این تیولیزی ای کوخنیا او بویلری اکا بویلری اندرسا ریسی Миса су Ильяс. Соту манго, ли не маги, благодаря на тях и на Бог. Састе вестете, но савре, че соту манго, ли не маги. Папинаки и бори да опал дине амин пидиселя, састе вестете, но доли, да? И дуда да амзаса дине ман сидим дисе, Бахте дел лендо от Делоро. И Гергина, еко е онка са ми е отис ли нема ги кака дивайза отгоре. Бахте дел лендо от Делоро, дине бех ли для. Мангом дивай, дивай ли не манги. Винаги ми открепал донесото манга, па аме думесте, винаги ярдъби и керна манги, винаги дин свой си амин. Благодаря на всички, които уважиха мене и другарят ми. Останалото от мен, от Бога и от другарят ми. Амин. О, колеги, тя ле си кнем аз е с лясма ге и тила. О, Чопаровски и Бори е перомесал калеса. Бахте де лендо от Елоро, сото магом ли не маги. Амин. Бахте дел е нодел. Сото магом ли не манге, бахте дел е нодел оро. Одел стократно те връщи зеленге, табу те дел е нодел. Сото магом ли не манге, благодаря на тях. Амин.
Айде, гадале, ще чиза сам, аре, отиске, са си вестите, аре. Пус барота наш чинца. О, Джони, со барвало. Джонзия, така е на барвия. Капке! Теке, ради на един вече. А че? Айде. Джонен, муси, тоги ли са дошла? Мочалочка е Джони. Това е Вандра, коле. Това е мочалочка. Мога, че е Джони. Оделка владослужителка, дали акълъс Джонис, кадале акълъс Ача, кадале хамарасен, кадале способно им, баро семейство, благословено семейство. За две години херали ми, пераделен до дъно, херакете сарая. Сарая, обзавиди сарделен. Яка на освещение да керна. Оделте благословител о джониске вастора, о чанга, о апчаке също. Ленге хурген да благослови одел. Изобилни благословения те чорзом ленге кероренди. Када да мен да хелайте. Сала кино сними джали с нара, да слаку узи. Айте, жирте немски. Изим бил 20 лята, ама са си вестите. Ме колеш, как и чай? Чашки е зела, ама дай. Касо си. Пички. Са се вестите. Ми колешка е данка. Да сме чия кеки оргай. Са си вестите. Откъде ще почнеш? Ти знаеш, на твоите ръце оставам. И на Бога. И на Бога. Искам нещо да кажа. Спрямо това ще почнем от тази врата. Не знам кой е живял тук. Можеш да обригат и мани. Катар како даме. Искам да първо да благодарим на Господа за това младо семейство, че още от битие там казва, че майка, баща ще остави баща си и те да създават едно прекрасно семейство. Тоест, означава нещо, което е много уникално и важно за едно семейство.
за едно семейство, защото през времето, когато са били роби египтяните в Египет, и тогава евреите бяха много така оттиснени, притеснени. И благодарение на Господа, Бог ги опазял. Ние благодарим на Господа, че Бог ни е дал такова прекрасно семейство на нашия брат и сестрата ни, да бъдат отделени от майка, от баща и те да създават едно семейство. Тоест, тогава, когато ние създаваме семейство, ние благодарим всичко това, което го виждат очите ни, не че чрез нашия труд, обаче всичко съдейства чрез добрината и милостта на Господа. Бог дава сили на това младо семейство и те да направят това прекрасна къща, за да може те да живеят със своите си деца. В тези времена Господ опазва вярващите хора, макар че в най-трудни моменти ще станат трудни моменти. Обаче не забравяйте, че Бог гледа от небето, т.е. да опази всички вярващи, както опази евреите в Египет. И нашето желание е сега да се молим за това семейство. Те имат разбирателство и единство. В тази къща, т.е. за първи път, който влизат и да живеят, ние искаме да помазваме самите прагове на тези къщи, да може Духа на Господа да живее вътре в този дом. Ако са живели други хора с нечестиви сили, ние запрещаваме на всяка нечиста сила, т.е. да напуска това място. В този дом да има един мир, благословение, опазване от Божията ръка, да няма никаква болест върху децата ни, върху тях, а да живеят спрямо това в техните мисли, да има само Бог. И ние сега ще помазваме и ще ми кажете кой къде спи. Айде. Боже наш, помазваме праговите, татко, и не искаме да осветим тая къща, Господи Създател. Благослови тая къща, Господи, и осветия, да може, Господи, когато ти освещаваш самата къща, да осветиш техните сърца, Господи Създателю. Моля те за всяка къща, всяка стая, сега те моля, Тадоря, ти да помазваш, Господи Създателю мой, всяка стая. Ние те молим, Тадоря, и когато Господи Създателю спит, да спят, Господи, децата, Господи, да имат един мир, да имат поговорението, Господи Боже, да се чувстват, че те са в уит, да се намират, Господи Създателю мой, в Твоите обятия. Молим те, татко, давате да сам. Молим те, Исус, тук, кой живее. Ние те молим сега, татко, и когато ги помазваме самите прагове, Господи Създателю, всяка нечиста сила да излезе от този дом. Ние запрещаваме за всяка нечиста сила. Боже, в този дом не знам кой спи. Ние те молим, татко, помазваме самата спалня. Боже, помазваме там, когато те се събуждат и седнат на това място. Боже, да вземеш отоварът им. Господи, да имат един такъв мир. Мирът Твоя, Господи, който ти казах. Молим те, татко, освети този дом. Благослови този дом, татко. Не те молим, Дадоре. Той си ангел. Баш като търнаем ангела. Ами сам тере Явруде, стере Хурдоре. И той е част, те молим, татко. Помазваме, татко. Ти да бъдеш там навсякъде, Господи, в този дом, в техните мисли. Предоставаме майка му, баща му, братята му, сестрите му. Ние те молим, Боже, за всеки племенник. Ние те молим, татко. Също така и от женската страна ни ги предоставаме. Молим те, татко, винаги да им даваш единство, разбирателство. Ние те молим, татко, те си свят. Те да бъдат святи, Господи, и опази ни от лукавия. Опази, Господи, Създателя му, всички вярващи. Молим те, татко, бъди с този дом, Боже, до свършникът на века. Ние те молим, Дадоре, заедно с моите брати, които сме тук на това място, освети ги, благослови ги, Господи Създателю,
да е мъдрост, Господи, смирение, Господи, да очакваме очакването само от Тебе, Боже. Благославаме Те този свят ден, Господи Създателя. Освети моите братя, да е дръзновение, Господи, да говоря за Тебе, Исус. Молим Те за този дом. Молим Те, Татко, да е ревността към Тебе, Господи Създателя. Да се възвърнат, Господи, отново, Господи, в молитвения дом. Там, Боже, където си Ти. И, Господи, да Те хвалят, да Те величаят. Моля Те в името на Отца. И си да святи, да Те молим. Амин. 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 Ами, честито и благодаря. Честито на Господа. Айде. Ага, чатай. Аз твори помозването си изля. А кер от началото. И Гича Алески бори? И Гича Алески бори дела 30 ля са стивести ми. Амин. И пастрата е със цялото семейство. Амин. Бъди благословен и ти. Амин. Хайде, брати. Вземи. Изчакайте. Кажи нещо, бе. Алелуя. Това Бога най-вече, че се отворим очите. Амин, амин. Слава на Тебе. Благодаря ти за това, че си замалък. Амин. Той да снимаш, бачка. Ема насам. Си мой ли? Пастеш ли? Айде. Пашо. Изпразвайте букачи. Изпразвайте. Бутте си, аз чу и букани. Аля, кана Мария ми хокори. Йонка, ела! Ела, хоте, пия! Ава, търча, мама! Мама, беле, холаде, яде, давай, хони, давай! Айде, туй на мъна пиджама! Хоя, наде, бия, това, бия, метрате, ки даде, чупа, де, давай! Айде, лава, бока, ето, стела! Ай, давай, сиди! Ава, търча, аля, Йонка, ела! Ела, хокори! Давай, ха, ела! Айде, това си го, Джони! Чакай, че е сахо! Де, че е сахо! Айде, че не беглина! Ого си знате, кида! На старла песа, ла че? А че, джато запашен. Ай, ла, пича. Наши канак хава. Наши аде, а канаде, дер. А там, Марко, иди стора, давай. Дай ти сега сук, Мишо, маса. Хутка, дай си отто, Маро. Идут кадела 10 ля. Ме палестар, дай ме пиятар, ек ти влизия, ек колен, патекес, ек за коленге. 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 Са тебе сете му пал дай ми бори. Кана ме не слинка кия. Ничу ми дия за мен. Отилатар да окалеостар, а кале тръгвате. Са с тебе стете, уважи си не ма, са иду нормално. Ей, слимка и хал мама са. Джа че пашите дият? Ага, ваши ама, не пречите са прачат жените пери. А ваши, давай, давай.
Thank you.
Thank you.
Vă place mi, Bibi, mi-o achela, ai mult mera.
Thank you.
Thank you.
Предварително условие за първата година и още предимства. С България без брой. Повече на visa.bg.com. Otamingas, 3.
Готара го кар. Чиде. Одоре чиде, ела, ката, ке, гино. Одоре чиде. Одо чиде, че, о, кари го. Одем со стрисиш. Так, едно. Ами целата, кава е гито. Кайде, ти вече. Ой, оказ. Oh, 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 oh
сирени. Поправься, чакай, трапуй, салфетку.
съм морген, ръка така ген, ръка така. Беш към слеза на ямбаген, та гън, та гън, гън, ръка така. Отсън да съм моден аванна, едъм шанен чок табаран ван. Намусту шерефимиз ван, юкумас бир айнемиз ван. Yaşayamam gökte.
seçiliyor. İnsan arasında ne güzel seçiliyor. Ağlama ya! Ağlama canım. Yavrum bu nereye var? Kime çekeceğiz değil mi? Ade bu. Mela, ce este să-ți lesin, man?
Mo barom ruš. Mila ci chai. Mi bari chai mi akolos chai. Ай, това е чуя, че не е. Наде, дете. Аз се чуя там, че имам влезе. Виждате ми, ще личка, много го обичам. Сърцето ми. Ой, букава. Господина, пожелавам да имате едно синче от мене с Божията воля. Амин. Чрез вяра. Амин. На първо място благодаря на моя всемогъщ Бог, че през тези 5-6 години благодарявам, че Той ми даде силички, помазал ръцете ми, да съм браснар, да се спечеля хлябът с пот на челото, ама най-вече благодаря на Господа, цялата слава давам на Него, само Той заслужава. Без Неговата помощ нямаше да постигнем това, което го виждате. И тези къщи са подарък от Господа. Цялата слава давам на Господа. Амин. Благодаря аз на Бога, че покрепи зя с мероме, че дясле с мъдрост, разум и единство с мене. Те кера с каралела, че кера маре хурдоренге да бъдем угодни на нашите деца. И благодаря на всеки един, че ми помогна, че ли аз маге сото манго, ма думо, благодаря все сърце първо място на Бога, че ма дари с деца, че ма дари с къщи. Благодаря му все сърце и душа и винаги ще му служа, винаги ще вървя в неговия път. Амин. И благодаря на истинските ми приятели, които им подадаха ръка за Англия, да бъда благословен от Господа, брат Демирчо, Балона, да е жив и здрав. Цялата слава дам пора на Господа и да бъде жив и здрав мой приятел Демирчо. Амин. Бия Дилан и курва камене. Аме, ама леца. Ти я пак ще се напия,
всичко ще продам. От кило ракия, ако си напия, всичко ще продам. За жените ще играя децизъм. За жените ще играя децизъм. На жените Светлето ще си дам. На жените Ричам, бейбе, бейбе, бейбе. Мандавато, мандавато. Хаби бия, хаби би. Мандавато, повече от всичко.